Ден на отворените врати се проведе в начално училище Кольо Ганчев. А вратите са отворени и за всички. Детската градина, за детската ясла, за читалището, сподели директорът Галина Петкова. Много ми се иска днес да бъде денят, в който поставяме началото на нашата съвместна работа между градината, училището и читалището, защото всяка от тези институции има за цел да възпитава, да създава личности и да превръща децата в достойни граждани. Поканили сме АПК Загоре, детска градина. Ще покажем и нашите деца какво могат и какво сме постигнали досега. Поставяме началото на една традиция, в която се събираме непрекъснато да трябва да работим заедно. Читалище, училище, детска ясла и градина. Така че всички са поканени и днес заедно ще покажем какво можем. Нека ни вярват. Програма, посветена на предстоящите празници и свързана с българските фолклорни традиции, изпълниха малките възпитаници на училището. Играят кукерите, това са мъже, нагласени с чудни облекла и тежки звънци на кръста. Подготвят си костюмите от зимата, редят се маските и хлопките и се чакат дните около заговезни. Във всеки дом е приготвена богата трапеза, почистено и подредено, а стопаните за очакване на кукерите, за да изгонят злите си и със силния звън на хлопките и страшните маски, злото от къщата и да ги благословят за здраве. Съвсем скоро училището се здоби с обновена и ремонтирана база, което е повод за гордост, но не само. Най-много то се гордее със своята история и с постиженията на своите ученици. През годините негови възпитаници са участвали в множество състезания, конкурси, олимпиади, първенства. Печелили са множество грамоти, награди и купи.